Здравейте, мили мои! Добре дошли в днешното видео, което започва като един готварски влог, защото очевидно в този канал само ще готвим. Днес заедно ще направим сладко. Имам една касетка ягоди и една касетка малини, с които ще направим домашно сладко, което ще бъде без захар, защото ще сложа еритритол. И тъй като няма захарта да ми желира и да ми направи по-плътно самото сладко, ще сложа един желиращ агент от DM. Ето този си купувам. Миналата година съм ползвала отново него. Бях да си купя бурканчета. Имаме един магазин тук, Теди. Ето такива манички. 210 мл е едното бурканче. Сега ще си ги измия и ще си ги подготвя за сладкото. И нещо друго, за което исках да ви споделя. Отскоро работя заедно с един магазин, който много харесвам и съм ви показвала в предни мои видеа. А именно, тада, моля барабани, биомагазин Зелен. Много ги харесвам. Показвала съм ви в видеята специално. Съм ви показвала тяхната секция с Спаси храна. Видеята малко по-назад ще го намерите, но аз набързо ще ви кажа какво представлява. В сайта им има една секция, в която пише Спаси храна и там са изключително много намалени продукти, на които срока им на годност изтича, но нямам предвид изтича след една седмица, ами примерно след няколко месеца и те са доста намалени, понякога дори на 50-60%. И аз доста често си купувам неща от там. Всъщност аз съм взела сега в тази пратка, заедно ще отворя, ще ви я покажа какво съм взела. Но другото специално нещо, което исках да ви кажа е, че имам код за отстъпка Ани10, който ви дава 10% отстъпка на всичко ненамалено. Единственото условие е да имате регистрация просто в самия сайт, за да ползвате отстъпката. Така че zelen.bg Ани10 за 10% отстъпка. Благодаря на всеки, който ще използва кода и ще ме подкрепи. Нека преди да направим сладкото, да ви покажа какво съм си поръчала аз този път от сайта. Отварям се една ножица. Да, всичко ми е струвало 33 евро с доставката и съм си използвала кода за отстъпка, който ми даде 10%. Това, между другото, пишеше, сега имат кампания, че има един безплатен пълноразмерен продукт. Аз много ги обичам тези, между другото. Това е подарък, не съм го поръчвала, така че много найс, благодаря биомагазин Зелен. А сега ви показвам моята поръчка. Най-важното нещо, което чакахме тук е еритритола, който ще използваме за сладкото. Рецептата отново е съгласувана с ChatGPT. Значи аз изпробвам рецепти от ChatGPT, да видим дали са адекватни. И съм взела два пакета по 250 грама, защото си мисля, че плодовете са ми около 2 кг и ще ми трябва около 400 грама еритритол. Но след мъничко, като почнем да го правим, аз ще ви кажа точните пропорции, които ще използвам. В предно видео отново съм ви говорила за дамските превръзки, че трябва да обръщате внимание на това да са с биосертифициран памук, защото това е изключително важно. Аз сега от сайта на Зелен.bg харесах ето тези, не съм ги ползвала, Калма. Взела съм едни нощни, едни така де, това са нормални, това са нощни и едни ежедневни. Ще ги използвам и ще ви кажа дали ми харесват и те. Това вече са третия такъв тип, който ползвам. И ще ви дам обратна връзка. Взела съм си една четка за зъби, бамбукова. Две неща, които спасих от Спаси храна. Едно от любимите ми неща, когато не съм се подготвила сама вкъщи с някакъв снак, особено за работа, са ролбар. Любимите са ми тези с какао, но тази кутия беше намалена в Спаси храна и е с мака и боровинки, така че реших да си поръчам кутията. Направо цяла кутия, няма такова една-две бройки. И беше, сега ще ви кажа цената, чакайте, 6 евро. За това. Сега, с моя код нямате отстъпка, но ако си вземете нещо друго, което няма намаление, ще имате на него. Това е годно до 6 декември тази година. Аз тогава съм ги взяла 3000 пъти, минимум. Така че тази кутия е едната. И още една кутия на Бетър, още едни кукита. Сега ще ги отворим, разбира се. Оп. Ами аз ще ги наредя и се чувствам като в магазин. Всеки ден ще минавам и ще си взем кукита. Ето ги. Тези са с лешници. Тяхната цена е 7 евро някъде.
Колко са вътре? 18 са. 18 купите за 8 евро. Това ми е поръчката от Зелен БГ. Този път е по-скромна, защото ми трябваше еритритол, но оттам се поръчвам изключително много неща. Както казах, може да се възползвате от кода за отстъпка. Много ще съм ви благодарна. Почваме да мием сега ягодите и малините, да правим сладко, дълго отклонение с покупките, които имам. Но трябва да ви покажа всичко, нали за това е влог. Извинявам се, че съм в такъв неугледен вид, ама си идвам тъкмо от залата. Днеска е петък и тъкмо се прибирам от последните клиенти. Между другото, трябва да направя сладкото. Часът е 6 без 10. Ние в 7:30 имаме резервация за наше любимо място, което съм показвала милион пъти в Пловдив. Прослав се намира, Лапияца се казва заведението на един наш познат и ние много често ходим да хапваме там. И днес ще си изпретнем една среща като гаджета и отиваме на среща там. Така че аз 7:30 трябва да изглеждам малко по-прилично. Ще видим дали ще се получи. Решила съм с какво се облека, но не знам какво се направя косата. Така че ще видим какво ще се получи накрая. Айде почвам да мия ягодите, за да мога да ми се получи сладкото. И да видим какво ще сложим, какво ще стане, да мия бурканчета и така. Едното куки веднага го налазих. Много яко. Спирам да ям. И почвам да мия ягодите. Взела съм си един такъв гиргир. И това тази магия ще се случи вътре. И ги нареждам в една по-голяма тенджера. Така че ще се върна, когато ги измия. Пожелайте ми успех. То хич не са малко, докато им махна и дръжките. Да, пожелайте ми успех. Ще стана цялата червена. Измила съм ягодите, малините и всичко е вътре. 2 кг 150 ми излезе. Еритритола, който ще сложа са двата пакета. Те са по 250 грама, така че ще отиде 500 грама за 2 кг и 150 плодове. Ще сложа 20-30 мл сок от лимон и го слагам на котлона да покъкри малко, след което ще добавя желиращия агент. Сега, докато записвам и се погледнах, изглеждам толкова изморена. Направо, не знам, петък, личиш, че е петък и че съм смазана. Този уикенд плановете ни са, аз отивам утре на козметик сутринта на обяд, към 12 часа съм при моята козметичка и след това мислим да отидем до моето село, което всъщност е град Дея, ама то как да му кажа, на града. На септември моите родители са там, тъй като къщата остана с двор пълен с неща, които трябва да се поливат, гледат. Ето е направено ми сокчето и сега го изсипвам направо вътре. Така че мислим да отидем да ги видим, да се направим едно барбекю и може би ще ви взема с нас, ако има нещо интересно. Така, сега слагам еритритола. Какво отклонение исках да направя и аз не знам. Това е. Сложих ги и сега ги слагам на котлона. Ето. И стискаме палци. Така, една подробност. Може да си нарежете ягодите, ако искате, с нож, нали, да станат на ситни парчета. Можете, ако искате, и след това да ги намачкате с такава преса за картофи. Аз това ще направя. Защото нямам време и не ми се губеше и време в рязане на малки парчета на ягодите, така че ще ги намачкам с такава преса. Сега го оставяме да покъкри на котлона 10 на 15 минути и ще се включа с следващите стъпки. Питам в чата, каза 2 пакетчета, така че съм сложила 200 мл вода и сега ще го разбъркам до хомогенизиране. Ето как ни се движи. Тук ми кантара. Тук си е пуснало доста сокче. Хоп. Маля, ако знаете колко яко мирише. И сега го чакам да заври, за да мога да го намачкам малко, след като по-мекнат от завирането. И сега ще ми е бурканчето. Завря. Сега го намалям и го оставям да къкри 15 минути. А обаче, ако знаете как мирише хубаво, маля, дано да стане. Моите клети бурканчета, които измих, 6 на брой, знаете ли докъде ще ми стигнат? До никъде. До никъде няма ми стигнат. И пратих моят мъж да търси бурканчета от едно магазинче. И ако няма, не знам. Ще го мислим. Така, къкрило е вече 10 минути
И тук съм си разтворила агар-агара. Ще го сложа и 3-4 минути трябва да къкри с него, за да поври той и да го стегне. Така че изсипвам и постоянно бъркаме. И това е. Сега ще бъркам. Ще го, не съм добавила никаква вода. Това са от плодовете. Единствено и само 200 мл, които сложих сега с сгъстителя. Готово, свалих го. И сега ще пълна бурканчетата, докъде стигнат. По-хубав ъгъл няма. Така че сега ще видим какво ще се получи. Олях всичко. Имам цели плодчета. Сега тук на една хартийка ще ги сложа, после ще ги обърша. И каквото остане в едни по-големи бурканчета, ама това е, като не прецених правилно. Ще ядем сладко посред лято. Добре изглежда. Дано да се жилира и да се сгъсти. Това ще мога да ви кажа утре, като са изтинали. Така че сега в тези бурканчета максимално загребвам повече плод, защото тях ще затворя. Това, което остане, ще си го хапваме. Тоест, трябва да правя палачинки в неделя. Слънце, ще има палачинки в неделя. Предположих, да не казваш. Ето ги, напълних ги, даже съм си ги надписала. Взех и такива лепенки с маркер, пак са от тези магазини Теди, бяха много ефтини. И тук ми станаха допълнителните буркани, които ще си ядем в по-близко бъдеще. Така че, да, ако правите същата доза, може би 3 пъти повече бурканчета. Аз опитах сместа, докато я пълних, беше доста приятно сладка, така че мисля, че този грамаж на еритритола е напълно достатъчен. А сега отивам да се оправим, защото закъснявам естествено. Не знам как ще се приведа в вид, погледнете ме. От сутринта съм гримирана. Роклята, която ще обличам, поне съм я изгладила и малко ще се поуправя и ще ви снимам крайния резултат. Косата ми също е трагична. Не знам от това как ще спасим нещо и ще да приличам на човек, но вярвам в процеса. Най-много да сложа една шапка, както обичам да правя, когато положението е трагично. Най-доброто, което можах да направя с косата си, малко си шампуан, тук я хванах си ни плитки. Тук е всичко останала колчина. Роклята ми е такава дълга. Реших да е с розова чанта и розови мокасини. Аз не докарах, за да може това да не ме направи в косми. Иначе мястото Лапияца, Прослав, на центъра. Хапнахме и се прибрахме и пецата е там в дъното. Не знам да ще го видите. Има ни бездомни кученца трички. И ние в колите си имаме винаги гранули, отиде да ги нахрани. Много ми е жал. И дава мило и драго за всякакви животинки и ги храня постоянно. Така че, ако имате възможност и обичате кучетата, купете си един пакет гранули, дръжте го в колата и ако видите някой път някоя хайванска душичка, нахранете го. Нищо не ви коства. Ето той ги нахрани сега и те са доволни. Чакайте да пробвам да ви ги снимам, че е много тъмно. Не знам дали ще ги видите. Зарадваха ли ти се? Ето го доволен с храната. Ето ги хайваните. Единия даже гледа към камерата. Добро утро! От следващия ден идвам да видя сладкото, което е изтинало. И ето, станало си е стегнато. Аз тук много разклатих малко, за да видя каква ще е консистенцията. И е много добра. Тук имам едно, което го оставих за консумация. С нощи го опитвахме. Ами ето го. Аз мисля, че е много добре. Не е твърде гъсто и може да си се намазва на палчинки, филийка и е доста сладко. Така че това количество еритритол е предостатъчно. Борим го за успешно. Как отивам на козметик, скрила съм с тази шапка, защото след това положението няма да е много хубаво. Намерих си ето това сетче, което съм си взимала от, да, здравей,
от Remix Shop. Знаете, че много находки имам от там. На Pepe Jeans е. Много е свежичко. Чанта, мокасини. Чеме да ми оправят всички тези пъпки, които що са там и аз не знам. Ето тук сме. Включвам се веднага след процедура, дано да ме чувате. Имам слънцезащита с цвят, тя ми нанесе. Сега ще видите кожата след биорепил. Не знам дали се вижда, червенка съм. Но лекуваме всички тези белези, които виждате. Това, което тя ми обясни е, че сега те не са точно белези, защото ние правим нещо, за да ги лекуваме. Тоест, когато една пъпка е била третирана по някакъв начин и след това я оставим да не я правим нищо тази кожа, по никакъв начин да не я възстановим, да не я регенерираме, тогава стават белезите. Ако, пак казвам, кожата не се остави, ако се остави и по никакъв начин не се спомага за регенерацията й. Че ние работим точно за това. И мисля, че така, пак казвам, имам много тук заради инфекцията, която беше, но много усилено работим по отстраняването на белези, по предотвратяването на повторно излизане на тази инфекция. Аз използвам в момента епидурогел, който ми е предписан от дерматолог. Сега, нека това не е лечение за някой, да не си го купува насляпо, защото ме е погледнал професионалист и ми е казал това да ползвам. Като изключително важно е там да ви кажат по каква схема да го слагате и много добрата хидратация след това. Ще ви покажа какво използвам за хидратация сутрин и вечер, защото сега отиваме да ги вземем всъщност нещата. Пецата не знае, но отиваме да си взема кремовете, които си ползвам и сега имаха намаление, аз се възползвах да си ги поръчам от Box Now на Kaufland. Там ще ги вземем. С това се включвам. Козметичката ми е много яка. Не от хората, които да ми кажат ползвай сега това, защото аз работя с него. Пращала съм и продукти, които искам да си купя. Тя е гледала състава и ми е писала дали това е подходящо за моята кожа. При положение, че абсолютно не е длъжна да го прави. Съобразила е моята рутина с това, което правим и ми е казала дали е окей да продължавам да го използвам. Така че към днешна дата съм много доволна в комбинация нейната грижа и епидурогела, като пак казвам, инфекцията, която имах е хормонална и тя се повлиява изключително трудно за изключително дълъг период от време, но за момента доста сме овладели ситуацията, така че ще ви държа в течение. Това включване беше без никаква предистория преди това, но да, накратко, след инвитро процедурите, които правихме и всички хормони, които приемах, след като спряхме, най-много тук ме изби. Аз пъпки тук отдолу никога не съм имала, но това си е хормонално акне вследствие на тези терапии. То сега лекуваме него. Надявам се да ви е било полезно. Отиваме да вземем кремовете и да ви ги покажа. Казвала съм ви друг път, че ползвам козметиката на Medik8. Ви показвам. Дневният ми крем е този. Като това е рефил опаковката. Това много ми харесва, защото аз имам оригиналната и тази е по-евтина и просто си я зареждам вътре. Това е дневния крем, който ползвам, а нощния е Advanced Night Pore и той няма рефил, за съжаление. Много добре ми хидратира и анти-ейдж също с ceramide. И имам подарък от дневния ми крем, малка опаковчица, която много път съм ви казвала, че ползвам когато пътуваме, много ми е удобна. Така че това са двата крема, ако искате може да си ги снимате, които използвам дневен и нощен. Този ми хидратира много добре с епидурогела, който ползвам и съм много доволна. Вече може би четвърта опаковка от този и трета от този. Много рядко пускат намаления, така че не знам кога гледате видеото и не знам точно до кога е намалението, но днес е кой? 10-11 юли. Ако го гледате сега, влизайте и спазруйте. 20% имат отстъпка на всичко. Знаете ли кое е най-якото на събота неделя?
и на хубавото време, че му правите каквото си искате. След козметика облякахме домашните дрехи, отиваме на село. Ще правим с каре палачинки. Вижте кой е тук. Вашия приятел Ивайло. Айде, Тара. Отиваме да бъдем малко селени, защото е много яко. Вижте какво си имаме. Това Войчо беше го направил, за съжаление. Той почина и сега няма кой да се грижи за него. То искаме да го махаме, но иначе е много яко. Тук има лозя, Тара. Имаме си чушки, домати. Ето, ако не знаете как растат, ето така растат. Домати, чушки. Здравей. Теквички, здравей. Джони. Пащърнак. Избяга. Къде е пащърнака? Ето ви пащърнак. Лук. Копър. Ама направо. Цялостна обиколка и запознаване с реколти. Сега ще ви покажа ягодите. Аз съм израснала тук. О, ето ги. Ягодки. Израснала съм тук. Но от 15 години никой не живее в къщата. Войчо само идваше през деня да я поддържа. Има лозя. Така че къщата е доста стара. Но с някакви останали неща, които имаме, я поддържаме колкото да можем уикенда да си дойдем тук. Абсолютно селска къща, без никакви екстри. Но пък не е много хубаво. Много хубави спомени. Така че това е място, на което аз съм израснала. И ми беше много хубаво. Имах страхотно детство. Играех се с прасетата, кокошките и всички от квартал Калимана в септември. И бях барабар Петко с мъжете. Бях много диво дете. Сега нито съм по-спокойна, ама да. На полеви условия ще правя палачинки. Имам брашно, имам мляко ядково и яйца. Слагам 400 грама брашно, 4 яйца и почти цялото мляко и ще ги забъркам. Вижте каква бъркалка телена от сигурно на 50 години. Ето ми е сместа, малко по-рядка направих. И сега ще видим какво ще се получи. Тиганчето и почвам да правя палачинки за десерт, заедно с домашното сладко, което направихме вчера. Взела съм едно броканче. Аз мисля, че 6 точки. Всичко ще е при мен. Джони! Много ми е скучно, докато ми спрат палачинките и ще ви покажа стаите. Мама как ги е направила от заведението, което имах. Сега, вижте, всичко е старо и просто сме го вложили тук. От заведението, половината неща, които разкарах, тя ги е донесла тук. Чакайте. Това ми беше там кошче. Вижте диванчето. Цак. Цак. Еми, направили ли си го? Сега този гардероб е стар, ама те си оставят тук за по една вечер и е много кют. Селска къща. Сигурна съм, че не сте виждали скоро такава. Сега ще ви покажа и хола. Искам да забележите лампата. Има вентилатор. С вилицата ви показвам. Едно време тези тавани са били много модерни. Цак. Стара холова гарнитура. Всичко се използва. Тези секции съм убедена, че много от вас ще познаят. Тук имаме маса, като едно ще събираме целия свят. И вижте какви тапети е лепила. И килимите са всякакви. От всякъде, каквото е събрано. Тук имаме и чудо да се топлим. И стара камина. Значи много ми е готино да си дойда. Яки спомени. Както ви казах, аз съм се израснала в тази къща. Сега е чистичко вътре и просто като дойдем, ще седнем, ще хапнем. Телевизор също има. Фащаме 2 програми, 3 с антена. И така. Отивам да си правя палачинките. Вижте как лъскам от козметика. Чакай, аз ще донеса. Селската ни маса, вижте каква е яка. Това с домашни пържени картофки. Тук са някакви меса, няма ви ги отварям. И палачинките. Оха! Неделя. И ще ни блъсне кола. И отиваме на друго наше любимо място, Търтълс. И него съм ви снимала много пъти. Ще пием по едно матча лате, поне аз. Пет също пие кафенце. И после ще се разходим по центъра, като ни истински туристи. И може да ядем сладолет. Сладолет искаш ли да ядем?
Ще видя как се чувствам после. Ще ви как се чувства. Човека е на моменти на чувства. Мачнали сме се малко. Аз съм с бяла рокля, а той с бели панталонки. Ледени сме и двамата и само като седнахме в колата и вече бяхме измачкани. Но това е положението. Откъде? Ма хората са направили тротуар, да вървим по него. Да, айде сядаме. Къде да завърши влога, ако не е в кухнята? Разходихме се неделно, беше много хубаво, бяхме се насреща двамата и се прибрахме, защото напазарувахме да сготвя за седмицата и сега за вечеря. Много набързо ви показвам какво си готвим и така ще завърша влога. Междувременно една пералня върти. Изпекла съм тиквички. Чакайте, че картофите ми се свариха. Изпекла съм тиквички за през седмицата. Тук от моята салата капрези, която си направих. Остана малко и му го дадох на него да го хапва за вечеря. Аз ще си направя хлябче с такова крема сирене лайт и пушна сьомга и салатата. Това ми се дояде, неделя си е чит, затова ще си хапна хляб. Сварила съм си едамаме, което също да е за през седмицата. В момента варя картофи, които ще са гарнитура към риба, която си взех. Сега ще ви покажа коя си взимам. Сега тук е лудница навсякъде. Ето тази от Lidl, защото няма кости. 4 парчета по 125 грама са и са ми изключително удобни. Пека си ги ям 4 дни. Знам, че имам да си ям. И на него му пека ребра, защото в неделя той това яде. Това е от нас. Надявам се този влог да ви е бил интересен. Благодаря ви, че гледахте отново. Ще се видим в следващото видео. Чао и до нови срещи!